Кулинарни рецепти от 19 часа и 15 минути. В 19:25 е обичайният час за телевизионния справочник. Лека нощ на най-малките ще пожелаем в 19:50. В 20 започва централната информационна емисия на канал 1. Епизод от сериала "Замъкът Хоенщайн. Лабиринт към щастието" очаквайте от 20 часа и 30 минути. От 21 часа и 25 минути филм за поета Иван Цанев. В 21:55 Интеграл ще представи клипове на Патрисия Каас. Екип 4 започва в 22:30. В 23 гледайте "Спасители на плажа". И в края на програмата телевизионен пазар. Добро настроение и приятна вечер, уважаеми зрители!